Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Вие сте с предаването Среща. Днес нашата среща не е в студиото на Българска християнска телевизия, а директно от Евангелска 50-на църква град Варна. Ние ще ви направим свидетели на една среща с един ветеран във вярата. Един човек, който десетки години служи на Бога по лицето на цялата планета Земя. Затова освободете се от вашите задължения и останете пред телевизионните екрани, за да бъдете съпричастни на едно необикновено събитие – срещата с един Божий пратеник в България. Днес в нашето импровизирано студио имаме един специален гост. Човек, познат от телевизионните екрани на България. Един човек, който вече 2 години присъства в нашият медиен свят. И това е мисионер Евалд Франк. Добре дошъл на брат Франк в България. Thank you. I'm glad to be here. Amen. Welcome to our brother Frank to Bulgaria and благодаря. Радвам се да съм тук. Брат Франк, вече 2 години ти присъстваш в телевизионното пространство на България. Brother Frank, it's 2 years already that you are present in Bulgaria with us. Yes, thank you. Да, благодаря. Very good. Това е привилегия за нашия народ. This is privilege for our nation. Yes, it's a privilege for me to be here. И това е привилегия за мен да бъда тук. Брат Франк, много хора в България, гледайки твоите предавания, ме питат защо нямаш духовна титла пред твоето име. Brother Frank, many people in Bulgaria have asked me, the people that watch your programs, they ask me why don't you have a spiritual title before your name? Там е писано само мисионер Евалд Франк. It's written just a missionary, Evald Frank. Не е пастор, It's not a pastor, не е бишоп или там епископ, not bishop, апостол, apostle, а някакво обикновено наименование or just мисионер. a simple missionary. It's very clear to give the answer. Много е лесно да дам отговора. Our Lord said in Matthew 23, Нашият Господ каза в Матея 23, call nobody Father. да не наричаме никого We отец. must be called by the name, Ние трябва да бъдем наречени по име, not by a title. а не чрез титла. For instance, in my own church, Например, в моята стара църква, nobody ever called me pastor. никой никога не ме е наричал пасторе. Everybody said, Brother Frank. Всички ме наричаха брат Франк. We have to watch this. И ние трябва да внимаваме So в това. I'm Brother Frank. Така че аз съм само брат But I Франк. have a direct call from the Lord to the ministry, Аз имам директно призвание от Господа за служение, which I'm sure we will be asked a little later. за което съм сигурен, че ще поговорим по-късно. Вие представяте едно служение, което се нарича апостолско-пророческо служение. So you represent a ministry that is called Apostolic Prophetic Ministry. Yes. В последно време в Европа и в България има много апостолски служения. In our last days in Europe and in Bulgaria we have many apostolic ministries. За нас това е малко странно. And for us this is strange. Какво представлява истинското апостолско, пророческо, библейско служение? What does it mean really an apostolic Bible ministry? Yes. It means exactly what it says.
означава точно това, което казва. But if I say apostolic, Но ако аз кажа апостолско, I mean the 12 apostles. аз имам предвид 12-те апостоли. If I say prophetic, Ако кажа пророческо, I mean what the apostle Peter said, аз имам предвид точно какво апостол Петър каза, that no prophecy of the scripture че нито едно пророчество от Словото is of any private interpretation. не е с лично интерпретиране. If we use the term teaching ministry, Ако използваме думата учителско поучение, then I go back to the Bible. и аз отново се връщам в I Библията, will never accept anything unless it's in the Word of God. аз не приемам нищо, освен ако не е в Божието Слово. I never went to a Bible school, Никога не съм ходил в библейско but училище, by the grace of God. но поради Божията I милост, will also say this a little later. това ще го кажа и по-късно, Since I was 17 откакто бях на 17 in години, 1949, през when I 1949 was година, baptized in the Holy Spirit, когато бях кръстен в Святия Дух, I had a connection to the Word of God. аз започнах да имам връзка с Божието Слово. And at our home, И в нашия the дом Bible was always on the table. Библията беше винаги на масата. Only when the eating was taking place, Само докато ядяхме, the Bible was taken away. Библията беше премествана And after the meal, the Bible was back on the table. и като привършихме с яденето, Библията So се I връщаше love the обратно Word на of масата. God with all my heart. И аз обичам Божието Слово с цялото си сърце. Yes. Казвате Божието Слово, но много хора казват Святата книга. You say the Bible, you say the Word of God, but many people say is the Holy Book. Каква е истината? What is the truth? The truth is that the whole scripture is the Word of God inspired by the Holy Spirit. Истината е, че цялата Библия е Божието Слово, което е вдъхновено от Святия Дух. Because all the prophets were under the direct inspiration of the Holy Spirit. Защото всички пророци са били под личното вдъхновение на Святия Дух. And on the day of Pentecost, И в деня на the Петдесятница Holy Spirit came down. Святият Дух дойде долу. And the Apostle Peter was under the direct influence of the Holy Spirit. И апостол Петър беше под святото присъствие на Святия Дух. That's why I always say И затова аз винаги казвам, the first and the last sermon must be the same. че първата и последната проповед трябва да са същите. The first and the last baptism must be the same. Първото кръщение и последното кръщение трябва да е същото. This is the original foundation. Това е оригиналната основа. And now before the return of Christ, И сега, преди завръщането на we Христос, must return to the Word of God ние трябва да се завърнем в Божието Слово and believe every word the Lord said. и да повярваме на всяка дума, която Господ каза. Вие проповядвате Божието Слово по целия свят. You preach the word of God all over the world. От кога започнахте да проповядвате Божието Слово? When did you start preach the word of God? I started in 1952 Започнах през 1952 by година, just sharing always a small testimony. но винаги с това да споделям малки свидетелства. But then came a very special day in my life Но после дойде един много специален ден в моя when I живот, received a direct call from the Lord. когато получих директно послание от Господа. May I say this? Мога ли да го споделя? Това беше причината да ви задам този въпрос. This was the reason why I asked you this question. It's very hard for people to believe it. Много е трудно за някои хора да го вярват. And I know if you come from Texas, you tell stories, И аз знам, че ако дойдеш от Тексас, ти ще разказваш истории, but I don't come from Texas. но аз не идвам от Тексас. And I don't tell stories. И аз не разказвам истории. But it was the greatest day in my life.
Беше най-великият ден в моя It живот. was a Monday morning, Беше една понеделнична сутрин, April the 2nd, 1962. 2 април в I 1962 never година. knew that the Lord would speak in our time with an audible voice. Аз до тогава не знаех, че Господ говори в наше време с реален глас. I knew He would speak by the Word and by the Spirit, Аз знаех, че Той говори чрез Словото и чрез Духа си, but I never prayed for it and never knew that He would speak with a direct voice. аз никога дори не съм се молил и не знаех, че Той говори директно със своя глас. So on that Monday morning, И така, този понеделник сутрин, I prepared myself for the day. аз приготвих себе си за деня, Then I went to the window отидох до прозореца, and I pulled the curtains дръпнах пердетата and I looked out the window. и погледнах от прозореца. The night was over, Нощта беше but свършила, the sun was not yet up. но слънцето не беше още се And I показало. was happy that the rainy season is over. И аз бях много щастлив, че дъждовният сезон е приключил. So I came back into the room И аз се върнах в стаята, and had a short prayer, имах малка молитва, committing the day to the Lord, предавах деня си на as Господа, we do in the mornings. както правим всяка сутрин. When I stood to my feet, Когато се изправих на I краката looked си, again to the window, пак погледнах през and then прозореца it happened. и тогава From up, but from the right, like this. от високо, от дясно, като The direct, audible, all-penetrating voice of the Lord. директно дойде силен, пронизващ глас на Бога. My servant, your time for this city will soon be over. Слуго мой, твоето време за този град скоро ще свърши. I will send you to other cities Аз ще те изпратя до други градове, to preach my word. да проповядваш моето слово. And because the voice came from up but from the right, И понеже гласът дойде от дясно и от високо, I fell to the carpet. аз паднах върху килима. I had no strength left in my body. Аз нямах никаква сила останала в моето тяло. The Lord spoke in the German language, И Бог ми говореше на немски which език, is my language. който е моят език. And after I regained a little strength, И когато аз възстанових силата си, I looked towards the window again. погледнах към прозореца And отново I said, Lord, they will not hear me. и аз казах: Господи, те няма да ме чуят. They've got all things in plenty. Те имат всичко в изобилие. They are not ready to listen. Те не са готови да I слушат. had just said these words Точно като казах тези when думи, the Lord spoke the second time. Господ ми говори за втори път. My servant, the time will come Слуго мой, ще дойде времето, when they will hear you. когато те ще те чуят. Store in food, Събирай храна, for a great famine is coming. защото голям глад наближава. Then thou shalt stand amidst the people И тогава ти ще застанеш между хората to give out the food. да раздадеш That храната. is as true as every word in this book. Това е толкова истина, както всяко слово в тази книга. And the Lord even said, И Господ дори каза: don't establish local churches. не дей да изграждаш местни църкви. I believe in local churches. Аз вярвам в местните They must църкви. be, Те трябва да but it's съществуват. not my ministry. Обаче това не е And моето the Lord служение. also said, И Господ също ми каза: don't publish a songbook, не дей да издаваш песнарка, for it is a sign of a denomination. защото това означава, че е някакъв знак за нова So деноминация. I only must go from city to city. И той ми каза, че аз трябва само да ходя One от град or two в days. град по 1-2 дни, One or two meetings, една-две and the срещи next city. и следващия next град country. и следващата So държава. I look back to all these years. И аз като погледна назад към всички I тези did години, what the Lord asked me to do. аз направих точно това, което Бог ме Now I помоли look да back, I've направя. been to 155 countries, Като се обърна назад, виждам, че съм бил в 155 to различни more than държави, 650 cities, повече от 650 различни града, traveling every month пътувайки всеки месец, just to share the word of God. само да споделям Божието Слово. 2 weeks home, 2 weeks gone.
2 седмици в къщи, 2 седмици Through all пътуване. through all these years. През всичките тези години. So because of the direct call И понеже Бог имаше директно послание и призив за to мен preach the word, да проповядвам to go Словото, from city to city, да ходя от град на град, I've done what the Lord had called me to do. аз направих това, което Бог ме призва да направя. Брат Франк, каква е основната тема? Кой е основният предмет, който ти дискутираш или представяш на твоите събрания? Brother Frank, what is the main theme, the main message that you discuss or you represent to your brothers? Well, the main subject is the second coming of Christ. Основната тема е второто пришествие или идване на Христос. The promised return of our Lord and Savior. Обещаното завръщане на нашият Господар и Спасител. In John chapter 14, В Йоан 14 глава, our Lord made the promise. там нашият Господ направи I това go обещание. to prepare the place. Аз отивам да приготвя място. Then I will return И тогава ще се and върна. I will take you to be where I am. И аз ще ви взема да сте там, където съм So и аз. now we are very close to the second coming of И Christ. сега ние сме много близко до второто пришествие на Христос. But I think we will go into these subjects a little longer. Мисля, че по-дълго ще разнищим този въпрос. Аз зная, че сте работили с една много значима личност в християнския свят. I know that you've worked with very significant person in the Christian world. Yes. Голяма част от вашите видеопроповеди вие засягате тази личност, говорите за нея. You emphasize in many of your sermons about this person. Това е името Уилям Бранхам. This is the name of William Branham. Аз съм внук на един човек, който обичаше и уважаваше и вярваше всичко това, което Уилям Бранхам беше споделил в записаните послания по това време. I'm a grandchild of a man who respected and loved everything that this man has written in his books. Името Уилям Бранхам ми е познато още от дете. The name William Branham, it's known to me since I was a child. Чувах невероятни неща за това какво Бог прави чрез този човек. I heard amazing things what God has done through this man. Но сега сме пред българска аудитория, пред хиляди, милиони хора. Now we are before the thousands of Bulgarian people. Искам да разкажете нещо за тази личност. Can you tell us something about this person? Yes, by the grace of God, Да, с Божията помощ I can give a very good testimony аз мога да дам много добро свидетелство about what God has done in our time. за това какво Бог направи в моето време. And the name William Branham И името Уилям Бранхам is used right from World War II. е употребявано още от Втората световна война. In 1946, През 1946 he година was actually placed directly by the Lord into the ministry. той беше поставен директно от Господа в служението. And already in 1933, И вече в 1993 година, on June the 11th, 1933, през 1933 година, he was a Baptist minister той беше баптистски служител, and received the baptism of the Holy Spirit. но получи кръщението в Святия Дух And then he began a tent ministry. и той започна палаткови служения. And about 300 were to be baptized. И обикновено около 300 бяха покръствани. And he was standing in the Ohio River. И той стоеше в реката Охайо и покръстваше хората. And when he was about to baptize the 17th person, И докато
беше заед да покръства 17-тият човек, something happened. нещо се случи. A supernatural light came from heaven, Свръхестествена светлина дойде от небето, visible for everyone standing, watching the baptism. беше видима от всеки, който стоеше и наблюдаваше And кръщението. from that supernatural light И от тази свръхестествена came светлина the tremendous voice дойде невероятният глас. as John the Baptist was sent to forerun the first coming of Christ. Точно както Йоан Кръстител беше изпратен преди Христос, You are sent with a message that will forerun the second coming of Christ. ти си изпратен като посланник, който ще бъде преди второто идване на Христос. And in 1949, И през 1949 during the година, Pentecostal meetings in Hamburg, Germany, по време на 50-ните служения в I Хамбург, heard the Германия, name William Branham for the first time. аз чух името Уилям Бранхам за първи път. But in 1955, Но през in 1955, August 1955, през август 55 Brother година, Branham came to Germany and Switzerland. брат Бранхам дойде в Германия и Швейцария. So I was in his meetings in Karlsruhe, Germany, И аз бях в неговите събрания в Германия, watching the ministry. наблюдавах служение. I never saw something before. Не бях виждал такова нещо преди. After the preaching, След проповядването, he called the people to Christ. той призоваваше хората към So Христос. hundreds came to give their life to the Lord. Стотици идваха да предадат живота си на And Господа. after this, И след това he prayed for the sick. той се молеше за болните. And sometimes 15, 20, 25 came on the platform. И понякога 15, 20, 25 идваха на And платформата. for every person he prayed, И за всяка личност, за която той се моли, God showed him a vision. Бог му даваше видение. Who the person is, Кой е човека, where they came from. къде идва, Like I would say to a sister, както би казала на една сестра, you come from Hamburg, ти дойде от Хамбург, you work as a nurse in a hospital, ти си медицинска сестра в saying the болницата, details of her life. казваш и детайли от нейния Or живот. tell a brother from Berlin, Или казваше на брат от you're Берлин, not from this city, ти не си от този град, you come from Berlin. ти идваш от Берлин. And then came a couple with a daughter to the platform. И после дойде една двойка с дъщеря на And платформата Brother Branham said, и брат Бранхам you're каза, not from this country. вие не сте от тази You come държава, from Switzerland. вие идвате от Швейцария Your daughter is born blind. и вашата дъщеря е родена сляпа. And just Brother Branham saying a few words more, И още няколко думи каза and then he prayed. и се моли. And because God showed him a vision, И защото Бог му показа he видение knew that God would answer his prayer. и той знаеше, че Бог ще отговори неговата So he молитва. just had a short prayer И той имаше кратка молитва. and said, receive your sight in the name of Jesus Christ of Nazareth. И той каза, получи твоето виждане в името на Исус Христос от Назарет. And the girl shouted and she ran over the platform. И тя извика и започна да бяга по платформата. And Brother Branham said, please come back. И брат Бранхам каза, моля те, върни се. And point with your finger on the edge of my nose. И докосни с твоят пръст върха на моят We нос. all were watching. И ние всички гледахме And това. she came back И тя се върна and touched his nose и like this. му докосна носа We със своя just пръст. wept. We just wept. Ние просто плакахме и We плакахме. praised God. Ние хвалихме Бога, For Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. защото Исус Христос е същия вчера, днес и And our завинаги. Lord said in John 14, verse 12, И нашият Господ каза в Йоанна 14 глава 12 the works стих: that I do shall you do also. делата, които аз върша, и вие ще And the вършите. Lord said in John chapter 5, verse 19, Господ каза в 5 глава the Son 19 can стих, do nothing but what he sees the Father do. че синът не върши нищо, освен това, което вижда отец да върши. So I knew Brother Branham for 10 years. Аз познавах брат Бранхам за I брат was in Бранхам his за meetings 10 in години. Germany. Бях в неговите I събрания в was in his Германия, home in the USA. бях в неговия дом в I Америка, was in the meetings in Dallas, Texas. бях в неговите събрания в Далас, I know Тексас. Oral Roberts and Tommy Hicks and all the evangelists. Аз знам и другите евангелисти.
in 1958. 1958 година. But the ministry of Brother Branham Но служението на брат Бранхам was very special. беше много At специално. the moment I came to understand И в момента, в който разбрах, that he had received a direct commission, че той беше получил директно призвание, as John was sent to forerun the first coming of Christ, точно както Йоан Кръстител беше изпратен да бъде предшественик на you Христос, are sent with a message ти си изпратен също с from the послание Word of God от Божието Слово, to forerun the second coming of Christ. за да си представител или посланник преди второто So пришествие на Христос. God used Brother Branham Така че Бог употреби брат to bring us back Бранхам to the apostolic prophetic teaching. да ни върне обратно към апостолските пророчески, Right back to the Учение. original foundation. да върне оригиналната основа. So my ministry is directly connected with Brother Branham's ministry. И моето служение е директно свързано с служението на брат Бранхам. I could say a few more things, but it's enough for the moment. Аз мога да кажа още неща, но това е достатъчно за този момент. Yes, God bless you. Бог да ви благослови. Как повлия на твоето бъдещо служение тая връзка от 10 години с брат Бранхам? How did his ministry reflect on your ministry? Yes, but only the confirmation part. Да, но само потвърждението, частта, която е потвърждение на моето He служение. was a prophet Той беше пророк, because a prophet sees visions. защото пророците виждат видения. But I'm not a prophet Аз не съм пророк, because of the divine call. но поради божественото призвание, I'm an apostle, somebody sent from the Lord. аз съм апостол, някой изпратен от Бога. But my ministry is a teaching ministry. Моето служение е поучително I служение. just love the teachings of Аз the Bible. обичам поученията от Библията. Go from place to place. Да ходя от място на място в Библията. Добре, щом си учител, нека да чуем малко поучение. So if you're a teacher, let's hear little teaching. Какви са Божиите обещания за Неговата църква? What are God's promises for His church? The promises. Обещанията. This is so very important. Това е много важно. God does nothing unless He makes a promise first. Бог не прави нищо, докато първо не направи обещание. And true faith anchors into the promises of God. И истинската вяра, тя е основана или котвата е в обещанията в Библията. To quickly go back to Abraham. Бързичко да се върнем към Авраам. When the Lord made the promise to Abraham Когато Бог направи обещание към Авраам, in Genesis 15, в Битие 15, after 400 years I bring your people out of bondage. той каза, след 400 години аз ще изведа хората ти от робство. When the 400 years had come and gone, И когато 400 години преминаха, the Lord appeared to Moses Господ се яви на Моисей. and said, I remember my promise. И той казва, аз изпомням моето I've seen the обещание. affliction of my people. И аз виждам страданията на моите I've хора. come to deliver them. И аз идвам да ги And освободя. I'm sending you. И те пращам теб. And in Genesis 18, И в Битие 18 our глава, Lord gave the promise to Abraham. нашият Бог даде обещание на Авраам. In a year from now, in 1 year from now, Една година от сега, your wife will have a son. твоята съпруга ще има дете. Abraham was 100 years. Авраам беше 100 годишен, His wife was 90. неговата съпруга But 90, he did not look upon his body, но той не гледаше на своето not тяло, about circumstances, не гледаше на обстоятелствата, but the Bible says но Библията казва, Abraham believed God. Авраам повярва в Бога. And he looked on the invisible as though he would see him. И той погледна в невидимото, както все едно го виждаше. Because the promise was in his heart. Защото обещанието беше в сърцето му. He knew God took responsibility to fulfill the И promise. той знаеше, че Бог ще изпълни обещанието. The New Testament begins with fulfillment of Bible promises. Новият завет започва с изпълнението на библейските обещания. John the Baptist was a promised prophet. Йоан Кръстител беше обещан пророк. Isaiah chapter 40 verse 3.
Исаия 40 глава 3 стих. A voice cries in the wilderness. Глас, който вика в Prepare пустинята. ye the way of the Lord. Пригответе пътищата за Господа. Malachi 3, В Малахия 3, verse 1. първи стих, The Lord said, Господ каза: I will send my messenger before my face аз ще изпратя моя посланник, to prepare my way before me. за да приготви пътя преди мен. When the time was fulfilled, И когато се изпълни the времето, angel Gabriel came down from heaven. ангел Гавриил дойде от небето. Luke chapter 1 Лука, първа глава. stood at the right side of the altar, Застана от дясната страна на алтаря giving the promise to Zacharias, и даде обещанието на Захарий. saying, Your wife will have a son, call his name John. Той му каза: твоята съпруга ще има син и ще го наречете Йоан, For he will go before the Lord защото той ще отиде преди in the Господа spirit and power of в Elijah. духа и в силата на Илия. You can read it in Matthew 11, Може да прочетете и в Матея 11 Mark глава, chapter 1, в Марка първа in глава, Luke chapter 3. в Лука 3 глава. All the Lord promised has taken place. Всичко, което Господ е обещал, се е случило. So now we are before the return of И Christ. така, че ние сега сме точно преди And завръщането на what is Христос. the main promise? И какво е основното обещание? It's also in Malachi, Също в Малахия, in chapter 4. в четвърта I will глава. send you Elijah the prophet Аз ще ви пратя Илия пророкът, before the great day of the Lord преди да comes. дойде великият ден на Господа. Now is the day of salvation. Днес е деня на спасението. Now is the acceptable time. Сега е доброто време. Isaiah 49, В Исаия 49, 2 Corinthians chapter 6. във 2 Коринтияни But if 6 you глава, go to Joel chapter 2, но ако отидете в Юил 2 sun глава, will turn into darkness казва се, че слънцето ще се обърне в and the тъмнина moon into blood и луната в кръв, before the day of the Lord comes. преди да дойде деня Господен. So before the time of grace is over, И преди да свърши деня на благодата, before sun turns to darkness и преди слънцето да се обърне в and the тъмнина moon into blood, и луната в кръв, the Lord had to send the prophet Бог трябва да изпрати to пророка, bring us back to the word за да ни върне обратно в and to Словото prepare us for the second coming of и да ни Christ. приготви за второто пришествие на So Христос. this is the most important time in the history of the church. И това е най-важното време в историята на църквата. Praise be to God. Слава и хвала да е на Господа. Искам да кажем няколко думи за пророчеството на пророк Юил. Can we say a few words about the prophecy from Joel the prophet? Където казва, че ще дойде време в последните дни и Господ ще излива от духа си на всяка твар. When he says that at the last days the Lord will pour out of his spirit to every person. Yes, amen, amen. To this promise, the Apostle Peter referred on the day of Pentecost. На това обещание апостол Петър говори в деня на Петдесятница. He said, this is that which God promised by the prophet Joel. Той каза: това е, което Бог обеща чрез пророк Юил, That God will pour out His Spirit че Бог ще излее от своя дух upon all flesh. върху всяка плът. So since the day of Pentecost, Така че след деня на the Holy Петдесятница, Spirit came into the church Святият Дух дойде в църквата, at the cross of Calvary, дойде на кръста на Голгота, when our Lord shed His blood. когато нашият Господ проля кръвта си, Our redemption has taken place нашето освобождение, изкупление взе място, because He was a Lamb of God, защото Той беше Божият агнец. taking the sins of the world away, Той взимаше греха на света, reconciling us with God. възстановяваше взаимоотношенията ни с Бога. But on the day of Pentecost, Но в деня на Петдесятница, the Holy Spirit entered the believers. тогава Святия Дух влезе в вярващите. Now the Holy Spirit has the church as the body of Christ. Сега Святият Дух има църквата като тяло Христово. So we understand Така че ние that in разбираме, the 2000 years, че през 2000 години it's the Holy Spirit moving.
Святия Дух се движи. And there are the 5 different И ministries. има 5 различни служения. Apostles, prophets, teachers, Апостоли, evangelists, пророци, the учители 9 spiritual gifts. 9 и spiritual 9 gifts. духовни дарби. So right now the time of restoration has come. Така че сега е времето на възстановяването. So we're still in the time when the Holy Spirit is moving. И така че ние сме сега във времето, което Святия Дух се движи. When we preach the Word of God, Даже когато проповядваме Божието the Holy Слово, Spirit must be upon the person to believe. Святия Дух трябва да е върху човека, за да повярва. So we understand by the grace of God. Така че поради Божията благодат ние Right разбираме, now the Holy Spirit takes us into the Word of God. че точно сега Божият Дух ни въвежда в Божието Слово. Please notice it says in the last days, plural. И той казва, забележете в последни дни, множествено число. One day with the Lord is like 1,000 years. Една година за Господа е като 1000 години. So 2,000 years have come and gone. 2000 години дойдоха и се And заминаха. the last day А последният will ден, be the 1,000 years reign. това е царуването за 1000 години. And then we have 7,000 years 7000 години and time will fade and eternity will set in. и тогава времето ще изчезне и ще започне вечността. Yes, it's a great time. Ще е чудесно време. Yes. Брат Франк, ние можем да те слушаме с часове. Brother Frank, we can listen to you hours. И аз вярвам, че България ще продължи да те слуша. And I believe that Bulgaria will continue to listen to you. Ние живеем в държава, която претендира да има християнски основи. We live in a country that pretend that we have Christian ground. Но искам да обясниш какво означава да си християнин. Какво прави един човек да бъде християнин? Can you explain to us and to our people what does it mean to be a Christian? This is a very hard question. Това е много труден въпрос. We have to understand Ние трябва да разберем, that at the present time, че в настояще време, over 2 billion claim to be Christians. в сегашно време, повече от 2 милиарда души претендират да бъдат християни. Yes. We have the Greek Orthodox Church. Ние имаме гръцката православна We have the вяра, Russian Orthodox Church. имаме руската православна We have the вяра, Roman Catholic Church. имаме римската We have the Lutheran църква, Church. имаме лютеранската We have the църква, Anglican Church. имаме англиканската At църква. this time, Но в това време there are 349 Protestant churches има 349 протестантски църкви, joined in the World Council of Churches, които са събрани в съвета на световната църква. but they are not the church, not the body of Christ. Но това не е тялото Христово. They are born into a religion, Те са родени в религия, but they're not born again. обаче те не са новородени. That's why Jesus Christ said И затова Исус Христос каза in John chapter 3, в Йоанна 3 глава, you must be born again. ти трябва да се новородиш. Otherwise you cannot enter the kingdom of God. По друг начин не можеш да влезеш в Божието царство. And the new birth can only take place А новорождението може само да се случи, when the word is sown as a seed into our hearts. когато Божието Слово е посадено като Слово в нашите сърца. The birth does not come because the wind blows. No birth comes because the wind blows. Няма новорождение, защото вятъра се движи. That's why the Bible says Това казва Библията. the seed is the word of God. Семето е Словото Божие. Luke chapter 8. Luke chapter В 8, Лука verse 11. 8 The глава word 11 of стих. God is the seed of God. Божието Слово е Божието семе. In James chapter 1, В Яков 1 глава, verse 18. 18 We стих. are born again by the word of God. Ние сме новородени от Божието And by the Слово Holy Spirit. и от Святия Дух.
1 Peter chapter 1, Първо Петрово, първа глава, verse 23. 23 стих. Born again by the word of God. Новородени от Божието Слово. Like our Lord was the word. Our Lord was the word. Точно както нашият Господ е Словото. In the beginning was the word. В началото беше And the Словото. word was made flesh. И Словото беше стана плът. So the word must be in us. Така че Словото трябва да е в нас. And then the Holy Spirit comes upon us И тогава Святия Дух идва върху нас, to create the new life in за да us. създаде нов живот в нас. So it's not a Christian religion Така че това не е християнска религия, that saves you. която те No, спасява, Christ is your Savior. а Христос е твоят Спасител. And that's why the gospel must be preached to all И nations. затова Евангелието трябва да е проповядвано по That всички all these нации. churches, they are Christian churches, И всички тия църкви, които са християнски, but not the church of Jesus Christ. но не църквата на Исус Христос. In Matthew 16, В Матея 16 from глава, 16 to 18, our Lord said, от 16 до 18 нашия Господ I казва: will build my church. Аз ще изградя моята I will църква. build my church. Аз ще изградя моята The true църква. believers Истинските вярващи are born again, са новородени and by the Holy Spirit, и чрез Святия they're Дух baptized into the body of Christ. те са потопени в Yeah. тялото Христово. 1 Corinthians chapter 12, В 1 Коринтияни 12 verse глава, 12 and 13. 12 и 13 By стих. one Spirit, От един дух the true believers are baptized into the body of Christ. истинските вярващи са потопени в тялото So Христово. Jesus Christ builds his church, Така че Исус Христос изгражда not своята all, църква. not all the many churches. Не всички други църкви. Like the Pope is the head of the Roman Catholic Church, Като например папата е главата на Римската католическа but църква. not the head of the Church of Jesus Christ. Обаче той не е главата на църквата на Исус Христос. The Archbishop of Canterbury, Епископа на Кентбъри, he's the head of the Anglican Church, той е главата на англиканската but църква. not the head of the Church of Jesus Но той Christ. не е главата на църквата на Исус Христос. Jesus Christ is the head of his church. Исус Христос е главата на своята So църква. from all the churches, God is calling his people И така от всички църкви Бог призовава to come своите хора back to believe as the scripture says. да се върнат и да вярват това, което Словото Because казва. every church has their own teachings. Защото всичките различни църкви имат своите And поучения. now, before the return of Christ, И сега, преди завръщането на Христос, all true believers всички истински must вярващи come back to the original word of God. трябва да се върнат в оригиналното Слово на Бога. One Lord, one faith, one baptism. Един Бог, една вяра, едно кръщение, That's the way it is written. както Словото е написано. Amen. И все пак с едно изречение, кое характеризира един човек като християнин? How can you say just one sentence to explain what a Christian is? A Christian is a true child of God Християнина е истинско дете на who Бога, heard the gospel of Jesus Christ което е чуло Евангелието, добрата вест на Исус and Христос believed in Jesus Christ и е повярвало в Исус as Христос personal Savior, като личен Спасител, believing that God was in Christ, вярвайки, че Бог беше в shedding Христос, His blood, Той проля Неговата кръв, redeeming us, за да ни изкупи, forgiving our sins, да прости нашите грехове and giving us eternal life. и да ни даде вечен живот. No one can live eternally Никой не може да живее вечно, except you have eternal life. ако нямаш вечен живот. There's one eternal life. Един вечен живот. 1 John chapter 5, Първо Йоанна 5 глава, verse 11 and 12. 11 и He 12 that стих. has the Son of God Този, който има Божият Син, has eternal life. има вечен And живот. he that has not the Son И този, който няма Синът, has not eternal life. няма вечен He живот. has a religion, Има религия, but not eternal life. но няма вечен May живот. God bless you all. Нека Бог да ви благослови Receive the всички. forgiveness of your sins Приемете прощението на by греховете си, believing in Jesus като Christ. вярвате в Исус Христос. Receive the truth of the Word of God Приемете истината на Божието and Слово receive the divine revelation и приемете божественото откровение of the Word of God на Божието Слово in Jesus' holy name. в името на Святият Исус. Амин.
Брат Франк, в края на нашата среща Brother Frank, at the end of our meeting, бих искал да поговорим по един много важен предмет. I would like to talk about very important subject. Какво се случва днес с Израел? What is happening today with Israel? Ще ти помоля да припомниш какви са обещанията на Бог към Израел Can you remind us what are the promises of God for Israel и какво става днес? and what's happening today? Защо се случват тези неща? Защо те непрекъснато се подготвят и участват във войни? Why are these things happening and why they are always preparing and entering wars? Днес ние чуваме с безпокойство, че Израел отново се подготвя за война. Today we hear very disturbing news that Israel is already starting a new war and getting ready for a new war. Може ли да освети малко Божиите планове за Израел? Can we put some more light in God's plans for Israel? Israel is the most important subject worldwide at the moment. Израел е най-важният предмет световно в момента. And in Luke chapter 21, И в Лука 21 глава, in verse 24, в 24 стих, our Lord said Jerusalem will be trodden down by the Gentiles нашия Господ казва, че Иерусалим ще бъде потъпкан от невярващите, until the times of the Gentiles are finished. докато времената на невярващите, непокорните се привършат. Then if you read Isaiah chapter 11, И после, ако прочетете в Исаия 11 глава, speaking about Israel returning to the promised land. говорейки за това, че Израел ще се върне в обещаната земя, Jeremiah chapter 31, в Еремия 31 глава, Israel returning to the promised Израел land. се връща в обещаната земя. Ezekiel 36, В Езекил 36, from all the countries they will return to the от homeland. всички държави те ще се завърнат в своята обещана земя. But all nations are against Israel Но там пише, че всички нации ще бъдат против because Израел, God has chosen Abraham, Isaac and Jacob защото Бог е избрал Авраам, Исак и Яков to give all the nations the word of God. да дадат на всички нации Божието Слово. Usually God can take one person, Обикновено Бог може да вземе един човек, like one prophet, and share the word with all the nations. един пророк, който да сподели неговото слово по всички нации. So Israel is God's chosen nation. Израел по този начин е Божията избрана нация. And from over 150 countries, И от повече от 150 държави the Jews returned to the promised land. евреите се връщат в обещаната земя. And by the grace of God, И според Божията благодат, according to Romans chapter 11, според Римляни 11 глава, first the Lord will finish his work with all the Gentile nations, първо Бог ще привърши работата си с всички невярващи нации and then he will turn fully for Israel. и тогава ще се обърне изцяло към Израел. And first the 144,000 will be И saved, първо 144 хиляди ще бъдат and then спасени all Israel will be и saved, тогава и остатъка от Израел ще and all бъде the спасен nations will come to Israel. и всички нации ще дойдат към But Израел. before that happens, Но преди да се случи there това, will be a terrible war, ще бъде много страшна a война. terrible attack against Israel. Ще бъде страшна атака срещу Израел, And in нападение. Isaiah chapter 17, И в Исаия 17 глава, even Damascus is mentioned. даже Дамаск е споменат. And all the nations which are now gathering against Israel. И всички нации, които сега се събират срещу Израел. In Ezekiel chapter 38, В Езекил 38 глава, the king of the north is mentioned. там е споменат и царя на севера. Russia is in the north of Israel. Кой е на север? Русия е на север от In Израел. Revelation 16, В Откровение 16 the глава, kings of the east are mentioned. царете от изтока са China is споменати. east of Israel. А кой е на изток? Е Китай. And now they all join together.
И те сега ще се съберат заедно. Russia, Iran, China, Русия, Иран, they all join Китай, together те ще се събират заедно, to prepare for that great war. за да се приготвят за тази велика война. And the Bible says there were 2 million. И Библията казва, че 2 милиона ще дойдат, But then God will let fire come from heaven. обаче Бог ще пусне огън от And небето all the armies will be destroyed. и всички армии ще бъдат And унищожени. according to Ezekiel chapter 38, И според Езекил 38 for глава, 7 months they will bury the dead. 7 месеца те ще погребват мъртвите And си. for 7 years they will gather the war material. И 7 години те ще събират материали за Something войната. very terrible is coming. Нещо много страшно наближава. But before that Но happens, преди да се случи това, we are going to be with the Lord. ние ще бъдем с Господа. But also in Matthew chapter 24 Но също в Матея and 24 in глава Luke 21, и в Лука 21 our глава, Lord spoke about Israel нашият Господ говори за Израел in the symbol of the fig tree. символично с смокинята. When you see the fig tree come back to life Той again, каза, когато видите, че смокинята се връща в живот, and since 1948, и от 1948 we година have a country, Israel, ние имаме държавата Израел. after more than 2,000 years. И от повече от 2000 So години, our Lord said, така че нашият Господ when you каза, see Israel returning, когато видите Израел да се завръща, He said, this generation shall not pass тогава той каза, това поколение няма да till премине, all these things be fulfilled. докато всички тия неща не се So изпълнят. we are in the last generation Така че ние сме в последното поколение, before the return of Christ. преди завръщането на The Bible Христос. is fulfilled in every way. И Библията се е изпълнила във всеки друг начин. Matthew 24:14. В Матея This 24:14 gospel of the kingdom is be preached to all nations. това благовестие на царството трябва да бъде проповядвано по всички And all the нации. other things which are written in Matthew 24. И всички други неща, които са написани в Матея In Mark 24 chapter глава, 13. в Марка 13 In глава, Luke chapter 21. в Лука 21 All глава, these things are now being fulfilled. всички тези неща сега са изпълнени. But one thing we have to watch. Но едно нещо трябва да наблюдаваме. Only if you love Israel, you love God. Само ако обичаш Израел, ти обичаш If you Бога. hate Israel, Ако мразиш Израел, you hate God. ти мразиш Бога. You must love Israel. Ти трябва да обичаш Израел. It's the grace of God. Това е благодатта на Бога. I've been to Israel 27 times Аз съм бил в Израел 27 пъти since 1964, от 1964 and we just година bless Israel. и ние само благославяме And we Израел. understand from the Word of God И ние разбираме от Божието Слово, that what is going on now in Iran, че това, което се случва сега в Иран, it's a preparation е подготовка for the terrible and last war. за страшната последна война. So if this is already in preparation, И ако това вече е в подготовка, what about the second coming of Christ? какво да кажем за второто пришествие на Христос? Go ahead and speak about Amen. Very near. Много е близо. That's why our Lord says, Това каза нашият Господ 3 пъти. when you see all these things come to pass, Когато видите всички тия неща да се изпълнят, then you know. тогава вие знаете. The time is at Знаете, hand. че времето And then свършва. even making the statement, И той после каза това послание. this generation shall not pass Това поколение няма да премине. till all these things will be fulfilled. Като всички тия неща не се изпълнят, Heaven and earth will pass away, небето и земята ще преминат, but the word of God remains forever. но Божието Слово царува за Glory винаги. be to God. Слава да е на Бога. This is a special time. Това е специално And the време. return of Christ is near. И връщането на Христос е May много this country близо. be blessed. May this country be blessed. Нека тази държава да бъде May благословена. everybody understand. И всички да разберат. This is God's time Това е Божието време. for God's people. За Божиите And хора. this is the day И това е денят, the Lord has made for you. който Бог създаде за теб. Psalms 118. Това е Псалом 118. This is the day Това е денят. the Lord has made for you. Господ го направи I'm за glad to теб. be here. И аз се радвам да съм тук. And God bless you. Бог да ви благослови. Брадър Франк. Ние ти благодарим от името на българския народ. Brother Frank, we thank you
from the name of Bulgarian nation, за чудесните думи, for the wonderful words, за насърчението, for the encouragement, за изграждането на вярата. for building up our faith. Бих искал да завършим нашата среща с това. Нека брат Франк да се помоли за българският Would you народ. please pray for our Bulgarian nation? Аз искам само да отбележа нещо. I just want to През mention Втората световна something. война During the Second World War, българската нация е спасила всичките си 49 000 евреи. he saved our Jews, 49,000 during that time, From the camps. from the camps, from the German. България е спасила своите евреи и ние сме част от спасението на Израел. Bulgaria saved its own Jews, and we're part of the salvation of Israel. И бих искал да се помолиш за тази нация. So, could you please pray for our nation? Чрез телевизията вярвам, че много хора ще приемат благословение от твоята молитва, чрез твоята Through молитва. the television, I believe many people will receive your blessing through your prayers. If you mention World War II, Ако споменаваш Втората световна война, if you refer to the Holocaust, ако имаш предвид Холокоста, I'm just torn to pieces. аз съм разкъсан на парчета, But let me make the statement. но нека да кажа това. For 300 years, we had Protestant governments. От 300 години всички протестантски правителства, Protestant in Germany. протестанти в Германия. It was the first Catholic government under Hitler. Първото католическо правителство беше под Хитлер. If I think about what happened in World War II, А като си мисля какво се е случило във Втората световна война, it just touches my heart too much. това докосва моето сърце твърде много. We pray for Israel. Нека да се помолим за Израел и да се помолим And за тази because you нация. mentioned Brother Branham before, И понеже ти спомена и брат Бранхам I have to преди, say this. аз трябва да кажа това. On December the 3rd, 1962, 3 декември when 1962 Brother година, Branham told me what the Lord had spoken to me, когато брат Бранхам ми каза какво Господ му е all of говорил, a sudden he looked at me and said, изведнъж той ме погледна и каза, Brother Frank, there's no curse upon the German nation той каза, брат Франк, няма проклятие върху немската нация. because of what was done to the Jews, Поради това, което беше направено на евреите, but God will take those who were responsible into judgment. обаче той ще заведе тия, които са отговорни на съд. So we have to leave it with God. Така че трябва да оставим това в But it Божиите was a ръце. burden upon my heart Но това беше един голям товар в for what моето has сърце. happened to the Jews. Това, което се е случило с еврейската нация. May God bless the Jews. Нека Бог да благослови евреите. May He bless Bulgaria. Нека Бог да благослови България. May He bless all the children of God. Нека Бог да благослови всички Божии May He чада. bless this TV station. Нека да благослови тая телевизионна станция. May all who hear the word of God Нека всички да чуят Божието Слово, believe in Jesus да Christ повярват в Исус and be Христос baptized in His holy name и да бъдат покръстени в Неговото and свято receive име the Holy Spirit и да получат Святия Дух and be prepared for the second coming of и Christ. да бъдат подготвени за второто пришествие на May Христос. God bless you all Нека Бог да ви благослови in всички Jesus' holy name. в името на Исус. Amen. Амин. Amen. Амин. Благодаря, брат Франк. Thank you, brother Frank. Уважаеми зрители, имахме едно изключително благословено и интересно време с мисионер Евал Франк от Крефелд, Германия. Божий слуга, който носи и докато диша ще продължава да носи Словото на Бога на всички, които са отворени да слушат Евангелието, което Бог нареди да бъде разпръснато между всичките народи. Нека да се молим за него и нека Бог да го благослови с силата си, така че да поднови силата си,
да поднови мощта си и в дух, и в физика, за да може да му служи дълго и дълго и дълго време още. Бог да благослови вас и вашите семейства. Останете с предаванията и програмите на Българска християнска телевизия и бъдете благословени.